Здравейте, казвам се Милена Стоилова и в втори урок за програмата Силует дизайнер ще ви покажа конструиране на права пола. За целта съм си направила предварителните изчисления за размер 44, с талия 68 и ханж 96. Избирам нов модел, избирам си рисуване на отсечка и започвам да чертая полуобиколка на ханша 49, дължина на полата 60, връщам квадрата 49 и затварям мрежата. Излизам от този елемент с избор на елемент. Тук по-надолу има един клавиш, продължава рисуването на елемент от края на преходния. Когато е включен, се чертаят последователно свързани прави. В случая ще го изключа, защото не искам правите, които изчертавам от тук нататък, да са последователно свързани. В ляво ще конструирам предната част, в дясно задната, за да си определя по линия на талията. Горната линия маркирам. Предната част, тя ми е на 25,5. Набирам от клавиатурата, натискам клавиша Enter, след което изчертавам вертикалната права до края на полата, която ми определя полето за предна част и полето за задна част. По линия на ханша, която намирам като спусна линия на 20 см. Пускам хоризонтала до пресичането с задна средна линия. И сега в това каре става да си задам линия на талията на предна част и линия на талията на задна част. Линия на талията на предна част съм изчислила, че ми е 21,3. Извинете. Написах и 2. Enter. А линия на талията на задна част съм изчислила 20,7. Enter. Линия на предна свивка. Изчислила съм, че ми е на 10,2 см. Записвам ги от клавиатурата, натискам Enter. От точка P11 се вдигам вертикална права до пресичането на линия на талията. По същия начин за задна част, линия задна свивка, съм изчислила, че е на 9,4 см. Enter. И си изчертавам линия вертикална до пресичането с линия на талията. В точка P9 и P10 имам повдигане на талията на полата с 1,5 см. Изчертавам си тази вертикална права. Enter. 1,5. Enter. След което следва да изчертая кривите, свързващи линията на талията с линията и линията на ханша. Преди това обаче ще си дам прибиране на полата с по 2 см в края, като кликам и набирам от клавиатурата сантиметрите, които желая. За да видя хубаво линия на ханша, най-вдясно има клавиш увеличаване. Как се използва той? Увеличаване на област. С ляв бутон активирам този клавиш и си очертавам областта, като кликам в началото в една точка, стеглям мишката, кликам втори път и очертаната област, пунктираната права, ми се увеличава. Сега влизам в рисуване на крива и искам плавно да свърша линия на талията.
Започвам да давам няколко точки, докато в последната точка с двоен клик затварям тази линия. Прекратявам изчертаване на крива с избор на елементи. След което си редактирам кривата, така че да получа главната линия на талията. Така. Оформянето на предна свивка. Избор. Рисуване на отсечка. Казвам, че предната свивка, върхът на предната свивка ще ми е на 6 см от линия на ханш. Отмервам си 6 см от линия на ханша, след което казвам, че отвора на предната свивка ще ми е общо 2,8, т.е. половината 1,4. Изчертавам 1,4 в едната посока, 1,4 в другата посока. И натискам Enter, след което следва изчертаването на предната свивка. Само че аз я пускам правата линия да минава през точка P23 и да стигне, за да го видим по-добре. Ще зумнем още повече. Сега искам коригиране на тази точка. Т.е. тя минава през P23 и стига до линия на кривата на талията. Изчертаваме и следващата част на свивката от P22 през P24 до линия на талията. И коригираме с бутона формат, пада меню, избирам формат 1:3 и премествам работната област. Следващия момент е изчертаване линия на талия ханш. Избирам рисуване на крива и започвам да рисувам кривата. От линия на талията си слагам произволно 3-4 точки до линия на ханша. Цъкам два пъти и затварям кривата. Влизам в инструмента избор на елементи. Кликам два пъти, за да направя неактивни всички точки от тази крива. И започвам да коригирам кривата, така че да ми се получи плавна линия между талия и ханш. Като кликам върху точката, държайки натиснат левия бутон, си коригирам линията. Ако точките се окажат недостатъчни, винаги можем да добавим точка върху крива. Избираме рисуване на точка и добавяме с ляв клик една точка. Влизаме в избор на елементи и коригираме линията. Кликайки върху точката, плъзгайки с левия бутон. Така, тази линия вече ме удовлетворява. Избирам по-голям мащаб и затварям с изчертаване направо. Предната част е готова. По същия начин влизам в задната част. Избирам си рисуване на отсечка. Върха на задната свивка ми е на 3 см, Enter, а отвора на задната свивка ми е на общо 4,2, значи на 2,1. Enter.
2,1. Enter. Зумвам, натискам увеличаване на област, маркирам областта, кликвам. Един път влача мишката, кликвам втори път и започвам да рисувам линия на талията, която е крива. Броя на точките е абсолютно произволно избран. Два пъти затворя този инструмент, излизам от инструмента, да маркирам точките и си редактирам кривата. След което влизам в рисуване на отсечка и изчертавам. Задна свивка. Зумвам още повече, за да оформя свивката, защото, както се вижда, тук тя не минава през точката, която трябва, а тук не е достигнал, което значи, че аз ще си начертая една точка допълнително върху кривата на талията. И с свързване на елементи ще кажа, че искам точка 5.33 да стъпи върху точка 5.38. Двата елемента ми се свързаха. Лека корекция. Тук. И лека корекция тук. Мащаб 1:4. Линия на талията ми е готова. Избор на елементи. Оформям линия ханш талия. Пак влизам в рисуване на крива и с няколко клика си задавам точки. Затварям в линия на талия, на ханша. Прекратявам функциите. Увеличаване на област. Увеличавам си областта в тази крива и премествам видимата област. Влачайки я по същия начин, кликам с ляв бутон, влача мишката, кликам отново с ляв бутон, видимата област е прекратена да се мести. Избор на елементи отново и започвам да коригирам точка по точка. Не трябва да са селектирани всички точки, за да можем да ги коригираме. Иначе ги коригираме всичките. За да не са селектирани точките, просто трябва да кликнем два пъти едно след друго някъде в работната област, в празното пространство на работната област. Така оформих линия ханш талия и последното, което е да затворя прибирането на плата. Избор на елементи и чертежа на права пола ми е готов. В следващия урок ще ви покажа как ще разделим този чертеж на кройка на предна част и кройка на задна част.